Здравейте, приятели! В това видео ще ви покажа как работи един рутер, по който е включена изключително тъпа, така наречена българска музика, и какво показва този уред за отчитане на електромагнитни радиовълнове излъчвания. Виждате какво отчита уреда. Положението е доста сериозно и една от причините хората да имат здравословни аномалии, коронавируси, затлъстяване, ракови заболявания, инсулти, инфаркти и така нататък. В момента може би няма излъчване на пакети. Между другото е много интересно, когато доближа ръка, също в момента, вижте какво се получава. Нека да изолираме нещата с това кухненско фолио. Излъчванията почти затихват и може би спират. Не повече от единица се отклоняват. Сега някои хора твърдят, че микровълновите лъчения се, нали, спират дори от хартия, но не виждам това да е точно така. Видяхте докъде отидоха пиковите стойности, когато се изпраща пакета. Отдавни. Така, опитвам се да направя някои така изследвания за това какво се случва всъщност, когато се опитаме да екранираме нещата с... Примерно това е една мрежа много финна, която мисля, че действа като Фарадеева клетка. Според мен тази мрежа просто с тези нейни 250 микрометра не е достатъчно подходяща. Нека да вземем 900 микрометра. Гледам какво се получи, дали има някакво спиране на излъчванията. Имайте предвид, че все пак антените излъчват и заобикалят уреда, така че той може да бъде облъчен. Явно тази мрежа също не е подходяща. Вземем малко това. 100. 100 микрометра и то двойна оплетка. Момент да я сложим по подходящ начин. Има излъчване. Може би тази мрежа не е достатъчно подходяща. Сега взимам другата, по-финна, 125. Микрометра. Отвори. Отново има пикови стойности над 4. Не се получават нещата. Да. 70 нанометра, двойна оплетка. Въпреки че площта е много малка и не мисля, че е показател, че нещо може да се случи, но все пак да опитаме. Не. Прекалено малък размер физически на тази мрежа. Като физически размер имам една доста така по-голяма, 200 нанометра. Но нека да опитам нещо различно, да поставя повече мрежи, да могат по-голяма площ да захванат. Да видим какво ще се получи. Към момента нещата са доста обнадеждаващи. Пулсациите
интензитета спря някъде до 3 максимум, въпреки че преди отиваше до 6-7. Така, явно геометрията има значение и също така и отвора, оплетката. Така, малко да оставим сега, да видим без екраниране, видях, че отиде на 6-7. Дори повече, може би 8. Така, това е една 50 микрометрова мрежа, която се надявам да бъде перфектния Фарадеев щит. Така, не знам дали ще оцелим някой голям пакет, да видим докъде ще отидат деленията. За момента ни отива до никъде, не повече от единичка, което означава, че се справя доста добре този Фарадеев щит, но ще го оставя все още известно време да се наиграе, да подскача. Да, тук имаше някакви по-големи пакети, но така и не стигна дори не достигнаха стойностите. Така, мисля, че това е доста 50 микрометра е доста добро решение. Вижте без него как играе и как след малко ще има и доста сериозни пакети, които ще отидат до 5-6 деления, 7 може би. Но отидоха даже над 10, по-скоро до 15 деления отидоха. Добре, сега в момента има едно много солидно излъчване и да видим при това солидно излъчване, което отива почти до 15 без мрежата, докъде ще отиде максимум, отива до 2 максимум. Тоест е намалял много интензитет. Така, мрежата е перфектна, 51 метровата. Нека да проверим как седят нещата с най-едрата мрежа. Дали тя въобще има някакъв смисъл от нея. Въпреки всичко тя до 6-7. Достига? Не. Достига може би и до 10 деления. Определено върши работа. Така, оставаме отново без нея да видите докъде ще достигне. Правете се изводите сами. Аз просто ви демонстрирам какво се получава. Видяхте десятката. Стигнахме, даже малко и затминахме. Отиде дори 15, дори и до 20 отиде. Отново да се върна на нашия шампион 50 микрометровия. И да видим при такива обилни лъчения докъде стигне. Това е моят канар, който се противи на микроволновите лъчения, тъй като не му харесват. Ще видим с 50 микрометра дали ще минем двойката. Двойката трудно се минава. Има пакети тук, но не повече от 1,5 в момента. Тихо е! Две. Значи видяхте, без отива до 15, 2. Е с този екран. Видяхте докъде отива. Но, добре, това е от мен, приятели. Надявам се, че това видео ви е показало някои решения за спасяване от матрицата или томагнитната, която е около нас. Защото това, което наричат коронавирус, това, което наричат здравословни аномалии, се държи по-скоро на нашата електромагнитна природа, нашата електромагнитна среда. И когато някой нарушава тези наши биополета, околни полета, магнитното поле на Земята, шума на резонанс, тогава се получават едни такива аномалии и по никакъв начин това не е здравословно. И човек не живее достатъчно дълго, има различни ракови заболявания, психически аномалии, не може да спи добре, чувства се апатичен, нервен, нечовечен и така нататък. Това, приятели, бъдете здрави!